Днес той е тук и ще говори. Кой е Веско Риков извън сцената и извън музиката? Един обикновен човек от ромски происход. Това е Веско Риков, наричан още Октопода. Щях да съм някъде в Барселона да играя футбол, защото ми се отдаваше много. Един човек и баща, който е плакал в трудните моменти. О, да. Момента да не откача и да не влезна в лудница беше преди 3 години. Останал сам сред вълци, които са чакали да падне. Когато останах сам с 200 участия. Но той намира изход. Просто беше един момент, който се надявам никога да не се върне. Наистина си дал, съответно получиш нож в гърба, оставаш разочарован. Истини, които болят. Просто какви сили съм имал тогава, за да опровергая всичко това, което се струпа върху главата ми. Утре вечер, точно в 18 часа. Разпъваш и на къси. Да, разпъвам на кръст. Това не знам дали ще го феча, но го говорим, дали? Някой път ми е ставало мъчно за малкия ми син. Може би съм плакал в началото, съм имал много на разпада на Рико Бенд, който беше в оригинален състав. Абонирайте се за канала и... Е тук. Пожелавам на всички твои фенове, защото ти вече много имаш, повече от мене. Ах ти! И въпросът, който всички искате да чуете. Какво се случи с Мега Рико? Всичко това утре вечер в 18 часа в моят YouTube канал. Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя подкаст. Днес на гости ни е Веско Риков, така наречения Октопода. Здравейте, приятели! Здравейте, здравейте! Очакват ни много горещи теми и въпроси. Искам да те попитам първия въпрос. Кой е Веско Риков извън сцената и извън музиката? Един обикновен човек от ромски происход с едно добро сърце, добри намерения. А хората оценяват ли го това, тази доброта в теб? Някои оценяват, някои от слухове просто се настройват погрешно. Който не ме познава, нормално да си мисли, че съм и надут и някакви други неща, които... А всъщност не е така. Имах удоволствието да общувам така доста с тебе в тези месеци. Това си е за тях, нали така? Абсолютно. Веско, ако не беше музикант, с какво мислиш, че щеше да се занимаваш днес? В днешно Със сигурност щях да съм някъде в Барселона да играя футбол, защото ми се отдаваше много. Това е много яко. Барселона, но какво щеше да играеш? Крило или нападател? Нападател. Не, нападател. 100%. А по принцип, аз не съм те виждал. Имаш ли така наистина умение да Разбира играш? се, аз много като малък и до момента, до който не направих контузия, имам кръстна връзка, скъсане и това беше края. Иначе през свободното време много играх. А тренирал ли си така професионално? Не съм тренирал, просто съм участвал в много мачове такива между приятели и между футболисти, които сме се събирали да играем. Виж, това не го знаехме. Виж, нещо много научавате от батко ви Веско. Какво ти даде музиката и ти какво даде на нея? Музиката, какво ми даде? Даде ми начин, по който да се уча да живея и да преживявам заедно с музиката. Не мисля, че ми е отнела нещо. Не те е лишила от нищо? Значи аз, откакто се помня, съм музикант, защото от много ранна възраст почнах да свиря. Всички знаят, че съм почнал на 8 години, така че аз друго не си представям да правя. Освен музика. Освен музика, да. Какво би казал на младия Веско Риков, ако можеше да се върнеш 20 години назад? Може нещо искаш и да промениш по начина ти, който си извървял? Със сигурност много неща бих променил. На първо място, по това време щях да си подбера кръга, в който съм бил тогава и така.
А преди 20 години с кой си бил? Преди 20 години с гигантите Кристали. Кристали, да. 20 години, много време, Веско. Да, 20 Много. години са много време. Какви са спомените ти от тогава? Да се върнем на... Ами, това е една школа, която аз съм благодарен, нали, на оркестър Кристали като менталитет, като изграждане, като поглед към цялото нещо, към музиката особено. Те са ме научили на много неща. Да се върнем и малко по-назад във времето. Аз съм минал и през една друга школа на татко ми. Там също ми беше много голема школата. Да. На принципи научен, професионално да се работи и така. А във вашата фамилия много музиканти ли има? Да, те са известни с това, че сме всички музиканти. Ясно, да. Брат ти се познаваме, но другите не ги знам. Баща ти имах честа да се запозная. На времето, Да, много добър човек беше. Той ни озвучаваше. Виж какво нещо, колко много години са минали. 30 години. Да, много такъв добър човек, такива впечатления останаха от него. Кротък, смирен човек, не знам. Да. Искам да те попитам, кои са трите най-важни неща, без които Веско Риков не може? Трите най-важни неща за тебе. Трите най-важни неща са семейството ми, което е останало, майка ми, двете ми деца. Също така голям респект и с уважение. Се виждаме и имаме контакт с Саша. С бившата. Това са хора, които цял живот ще са до мене, да сме живи и здрави и да си помагаме и да поддържаме Абсолютно. семейното огнище, въпреки че сме разделени с Саша, ние сме в добри отношения, работим заедно и мога да кажа, че сме си супер така. Браво, много се радвам. Малко хора така задържат добри отношения, след като... Музиката е другото, което не мога без нея. Да. И шопинга ми е важен. Да, ти си винаги модерен. Винаги Веско първи вкарва нещата. Оня ден го видех с едни Чарлз Тонки. Сега всички може би ще почнат с Чарлз Тонки да ходят. Да. Нали, Веско? В крак с модата сме така или иначе. Добре. Бил ли си предаван и как ти се отрази това на тебе? Как го прие това нещо? Със сигурност всеки човек с добротата си, с слушотата си е бил предаден по някакъв начин. Най-болезнено е, когато си предаден от човек, който наистина си дал част от сърцето си, за да сте в добър тон с него, да изграждате нещо и да постигате заедно. И когато съответно получиш нож в гърба, оставаш разочарован и така. Има ги такива моменти, за които никой не може да предвиди това нещо, кога ще се случи и по какъв начин ще се случи и откъде идва. Най-вече идва от близките, нали? Тези, които най-много вярваш на този. По принцип се случва така, че някой, може би, манипулацията в това нещо е сигурно преобладава и така, като си манипулирам по такъв начин, просто една лъжа, като се повтори 100 пъти, става истина. Въпрос към тебе е, имало ли момент, в който си се чувствал напълно сам? О, да. Момента да не откача и да не влезна в лудница беше преди 3 години, когато беше най-големия спад на Рико Бенд, когато останах сам с 200 участия. Вау! И не знам просто какви сили съм имал тогава, за да опровергая всичко това, което се струпа върху главата ми. Това ми беше просто
като обица не мога да го нареча, ми просто беше един момент, който се надявам никога да не се върне. 200 участия, ти си напълно сам. 200 участия, аз оставам напълно сам. Беше, може би, малко преди сезона да почнат самите участия. Ние нямахме сезон тогава, но беше малко преди май месец и аз трябваше веднага да направя група. Но нали знаеш, хората, когато свикнат с дадена опаковка, един продукт, а опаковката е различна и тогава малко губиш... Почва под себе си. Да. И трябваше да се докажа, че нали, музикално нищо няма да липсва, но просто визуално ще липсват хора, които са се изградили като музиканти и то на първо ниво, на най... А може ли да кажеш кой беше състава, с който точно в този момент те подкрепи? Тогава бяха хората, които избрах, бяха Хачко, корнетис, Алекс бас китара, Радослава певица, Мони Пирков вокал, Борис Пушто, Ангелчо китариста от Котел, Милетин Рико, Тарамбука. Кой остана да не пропусна някой? Ивайло Риков, брат ми. Той винаги е за теб, брат. Аз такова впечатление съм останал. Събрахме се, ние сме се събирали кафе да пиеме през годините, ама да работиме никога не сме. И благодарен съм на тех, защото наистина за кратко време ме последваха музикално, това, което очаквах да се случи. Нали, не на 100%, но хората, за да свикнат с тех толкова бърже, значи беше успешно. Успешно. Да. Кой е човекът, който ти е нанесъл най-голямата болка до сега? Аз съм 5 минутка човек. Аз 5 минути мога да се разсърда на някой. След 5-та минута, ако ми каже, че е закъсал в Англия ще хода да го прибера. Да, значи не си злопаметен. Не. Значи 5 минутката ми може да е много бомбардираща. Да, и това ме води към следващия въпрос. Прощаваш ли лесно или болката остава дълго ти? За прощаване прощавам лесно, но предполагам, че в някои моменти така в времето болката си остава за мене. Да, приемаш си го вътрешно и някъде седи там. Да. Разпъваш и на къси. Да, разпъвам на къси. Това не знам дали ще го феча, но го говорим, дали. Веско, чувствал ли си се използван от хората, с които си работил до сега? Искам да бъдеш максимално честен. Не. Винаги хората са се възползвали от това, че съм близко до тях. А за използване не мисля, че някой може да ме използва, тъй като аз не съм и малко време в бранша си, който съм, за да се поставя на добра воля, на приятелски отношения, за доброто на групата. Може да се повлия от нещо, примерно взимам мнение, казвам да. Но това е. А бил ли си трамплин за повечето хора? Винаги съм трамплин за повечето хора. Ти гледа подкаста с Краси Леона? Краси Леона, тук е момента да го поздравя за концерта, който направи и да кажа, че това е човека с гласището си. Той е първият човек, който пее стила талава и е най-успешният певец в този стил. Това е, няма какво да кажа повече. Значи те обичаме. И така. Гледах го. Интересни работи разказва. Имаше там доста за тебе се спомена. Да. И действително, наистина е прав. Аз съм на същото мнение, което казва,
че буквално ги взимаш и ги изкарваш от някъде и ги правиш. Да, и наистина е така. Това не е скрито за хората, които следят мен, музиката ми. Те знаят, че някои хора чершафи имаха на прозорците си. Да. Дори ти Но аз стилово съм ги много, да. се обличаха, ти им казваше, нали? Ао, да. За Да, дрехи, за такова. За облеклото аз много държа за външния вид. Добре, преминаваме към следващия въпрос. Имат ли младите музиканти уважение към по-старите или всичко е станало лицемерие? Така, сега на 70% аз си мисля, че към мене има някакво уважение. Но чувам от колеги, от различни колеги, примерно, някой си нещо е направил, ама аз имам друго мнение за него. И от тук изхождам от това, че примерно на мене не ми прави така, защото може би има уважение пък на друго место. Но чувам доста, че моето поколение не се придържа към това нещо, което аз в момента работя с трето поколение музиканти. Преди години това въобще го нямаше. Ние с респект и уважение се държахме с по-големите музиканти. И това ми е чуждо на мен. Аз съм с голям респект към всеки един по-голям. Дори когато аз съм такъв, когато чуя нещо и много ми хареса, аз просто не мога да се сдържам. Аз плача от радост. Това не дава значение дали ще е по-голям на години от мене музикант или по-малък. Аз го приемам, музиката я приемам вътрешно и просто изразявам по този начин. Но наистина, повечето хора казват, че моето поколение няма така голям респект към... Високомерни, с заявки идват. Това е ясно. Това сега всеки е с много информация. На времето ние, когато правехме име, нямаше толкова интернет, нямаше... Примерно, ние трябваше да обиколим Европа по 10 пъти и да дадем всичко от себе си, хората да те харесат и те нямат, освен един телефон, къде да ти звъннат, нямаше къде да те видят как свириш. Те идваш, свириш на сватбата, примерно да речем Дания, харесват те 6 часа. След това не може да те видят на друго място. Да. Пак трябва да те викнат. Да, нещо. Тогава бехте истински, как да го кажа, нали, звезди, нали? Наистина тогава по този начин, аз така съм си изградил името. Много съм обиколил цяла Европа. Но то и сега е така, Веско. Значи, за мен голямата звезда в България няма вече звезди, защото мога го видиш в супермаркета, в мола, докато преди само концерти, както ти казваш. Да, ние пак сме си сватбарски оркестър били и с Северни звезди, и с баща ми, и с Дунавски ритми, да речем, и с Кристали. Но просто трябваше много да ходиш по участие, за да те видят хората и да те оценят. Да. Докато сега става лесно. Събуваш се чисто гол на барабаните, правиш едно соло, завъртваш се като мене 3 пъти и утре си... Номер 1 си. Всички ще говорят за тебе. Да. Добре, преминаваме към следващия въпрос. Какво те е карало да се съмняваш в собствената си стойност? Имало ли такива съмнения? Ако кажа, че не е имало, трябва да излъжа. Какво значи да съмнявам в моята стойност? Като жив човек, със сигурност и аз правя грешки. Титаник потъна заради една минимална грешка, така че аз няма как да се оправдавам, че и аз имам някой път грешно виждане, прибързвам в някои неща или много изчаквам. И това пък и като кажем, че съм зодия рак, 2 напред, 3 назад, това обяснява цялото положение. Много ли е момент, в който си усещал, че хората около тебе те дърпат назад?
Аз съм труден. Те, които са работили с мене, знаят, че аз съм труден. Говориме за работата, не говориме в личен план. Да. Труден съм за разбиране. Гънките са ми някакви странни. Затова аз сега се радвам на групи, които изживяват това, което аз съм изживял преди, говоря за Рико Бенд, преди 10 години. А не, че не съм го изживял и с Кристали преди 25 години, да речем. Да. Но главно говоря за Рико Бенд. Аз се радвам на това, което хората са гледали от нас и го правят с времето. Всичко това аз съм го направил преди 10 години. Значи стандарта на цялото нещо, това, което се случва в нашата общност като музиканти, сватбарските музиканти, всичко това е изградено от та до я. Ясно. Кога за последно плака и защо? Някой път ми е ставало мъчно за малкия ми син. И просто се насълзявам, а да плача, може би съм плакал. В началото съм имал много на разпада на Рико Бенд, който беше в оригинален състав. Може би съм плакал, защото по това време искам да ти кажа, че и пиех. Не да кажеш на първо място да ми, но просто си пиех така по една-две чашки. И там ли намираше така утеха в алкохол? За да В го друга преодолееш? еуфория бях тогава и може би тогава ми е ставало мъчно за всичко, защото ние наистина постигнахме нещо с този екип, което всичките искат да се целят, но няма да го постигнат това. Това е златния период ли беше за тебе тогава? Разбира се. Това е... Всички ли те Музика. предадоха тогава? Този период, който не, че ме предадаха, просто то беха си случили неща, които един без друг не можем. Ако един си тръгне, дупка. Така че дупката вече имаше и просто трябваше да сложа край на това. Не исках да коментират един само. А ако един е избягал, ама он беше по-добър. Ако коментират, да коментират името. Не да коментират един, защото това е... Така си го... Не са ме предали всичките, просто ние се разделихме по начин, по който дадохме си в едно начало, в един край си дадохме, нали, в началото на сезона казахме, окей, продължаваме, края на сезона и така стана. Този период мислил ли си да зафърлиш всичко и да се откажеш? Сега съм го казал и пак ще го кажа. Значи, ако имаше друга работа, която да мога да изкарвам същите пари, щех да свира само за удоволствие, без пари на приятели, е така. Това е много отговорна работа, да си ръководител на 12 човека с различни характери, за да психолог трябва да си. Абсолютно. Как се справяш с стреса? С кое? С стреса. Как се справяш? Стресът, аз съм се свикнал, той си е с мене винаги, така че не знам какъв по-голем стрес трябва да се случи, да има моменти, аз бъркам и аз греша, жив човек съм, загубих си чантата с всичките тефтери с години и половина напред. Едно свирене не обърках, нали, аз дигнах голяма аларма. За това, че загубих тефтерите, хората се свързаха с мен и всичко си е наред. Мина това нещо, но това беше стрес, който много голям. Аз не знаех, сега губа всичко и утре не знам къде съм. Абсолютно, да, не знам. Това беше стрес. А какво обичаш да правиш през свободното време?
В последно време си седя в студиото вкъщи, повече си седя. Аз съм си домошар. С брат ти. Да. Да го споменем и Скитаме него, да. по мои задачи извън студиото, извън вкъщи. Обичам да се спотявам вкъщи, наистина. Последно време много рядко излизам с приятели или с колеги. Да. Тук е времето да споменеш, че разбрах, че се занимаваш вече с аранжименти на певци, на певици. Да. Наслушах се на цени и на пенизи от страна на колеги аранжьори и си отворих мое студио. Работя си с моя аранжьор, който пък е в моя оркестър и така ми е по-лесно. Супер, значи който иска хубаво. Създавам си музиката по наш начин. Авторска музика, може да се свържа с Веско Риков и така. Добре, сега няма как да не те попитам този въпрос. Какво се случи с Мега Рико? Какво беше това Мега Рико? Много така резко ми влизаш. Към банки да слагам ли да излизат и някакви... Това Мега дойде от нищото и от едно приятелство. Значи, последно хората, които работеха с мене, знаеха, че изкарваме един последен сезон и аз предприемам нещо друго. И то с ръководството на Мега, което е Мега Груп. Те се разбиват по някакви причини там, техни си. Повече от 80% от групата напуска и отива при Бурето Бенд. Останалите, те бяха малко. Ицо, Сашо Македонеца и Мартин като ръководител. Първоначално нашата общност знаеше, че аз взимам само Ицо. Впоследствие си говорихме с други момчета от колектива и с Ицо. Викам ми, твой ръководител какво ще прави? Мой приятел, работил при мене. Какво мисли да прави? Не знам, дай да поговорим с него. Ицо казва, и аз викам, дай направим една среща. Аз държа да свира с 2 клавира, така че не ми е проблем. Мартин е страхотен музикант. Сядаме на среща, оговаряме нещата, подреждаме кой ще е музикант, кой ще е певец, такова. Стигнахме до една степен на сформирането и ми се беше задал въпроса: шеф, ще извиняваш, може ли да сложиме от моето име в Рико Бенд? И аз, без да се замислям, нито за мен, нито за фенове, нито за нищо, на секундата викам, окей, как трябва да стане? Рико, Мега, Рико, викам, окей. И аз съм го направил с чиста душа и съм бил много добронамерен. И тъй като че ние сме дългогодишни приятели с Мартинчо, наистина го направих с добра воля и от сърце. Ми беше много лесно да кажа не, в никакъв случай, това не може да се случи. Ако сте окей, да, ако не. Но изхождам от това, че ние наистина сме приятели вече. Така че аз какво имах предвид с това нещо? Имах предвид 2 стила да ги съберем в едно. От едната страна да стои Мега, от другата страна Рико, нали? Всеки знае, че и двете имена имат почерк. Това не е чуждо, не е обидно, не е
Даже напротив, това е едно стъпало, което не всеки може да го стигне. И това ми беше мисълта. Но в последствие се случиха някои неща, които ме разочароваха. В основа на това аз исках с нещо да съм благодействан, или как да го кажа, не знам. И просто наложих ножица на финансите, от страна на финансите. Защото наистина аз бех пренебрегнат много. Като лидер на Мега Рико и като ръководител на Рико Бенд. В времето, в което работихме, усетих тези неща и просто не исках да парадирам. Аз се свих в моята черупка и оставих всичко на Обстоятелствата. Да, Да зависи от обстоятелства, но въпреки това имало моменти, не един, не два, не три, хората просто идват при мене и казват така: каквото и да се случи напреде, не търсят никой. Търсят мене. И аз като знам, че не вода парада и не давам от себе си нищо, това ме болеше. Значи човек трябва да хване знамето здраво и да го развява така с неговата си сила. Сега разбирам и ръководството на Мега, в случая господин Шаламанов. Той последните 3-4 години е свикнал и той да е с пагон на рамото. И от тук идват нещата, за да имаме... Аз имам различно виждане, той има различно виждане и просто единият трябваше да отстъпи. И това бях аз. Но за да отстъпя, аз просто наложих някакви минимални финансови ножици, с които с пълното право. Да таковаш нещата. Да. Две алфи в едно такова няма как да има, нали, в една глутница. Две алфи няма как. Да. Аз казах, че просто не съм бил оценен. Аз направо спасих името за момента. И се пропукаха нещата, затова и стигнахме, нали, до края. Въпреки че имахме още участие да изкараме, но просто не можахме. Да, ясно. Добре, от тук насетне какво следва за твоите почитатели на Рико Бенд? Какво предстои? От тук насетне си поемам абсолютно спокойно щафетата в моите ръце и съм сигурен, че дори и да потъна, с кеф ще потъна. То си е моето виждане, то си е моята музика. Казах и малко по-назад, че насоката, която всички работят, аз съм я измислил преди 10 години. Да не кажем, че с кристали и преди 25. Начинът е това на работа. Трябва да... В една къща има един командир. Трябва един командир да има и да се слуша мнението му и задачите и часово време и стила да се придържа, защото той не е лесен, този стил. Не може всеки да го... Да. Но никой не е незаменим. Всичко се учи. Абсолютно, така. Да очакват от Рико Бенд. Музика. Албум? Албум да очакват. По принцип съм определил дата за един затворен концерт на затворени врати. Дай Боже да се случи всичко. Имам предложения от други звезди, не от България, за съвместна продукция. От България имам също така с най-известните предложения да направим по нещо. Значи ще има какво да се слуша, нещо ново. Да очакват. Да. Искам да те питам сега,
когато те поканих да участваш в Романо сериали, каква ти беше първата реакция? Става въпрос, наистина. Пак най-вече, че не говоря правилно цигански, не разбирам всичко, но не мога да говоря. Ние се връщахме по няколко пъти да изговарям някои думи, но наистина с никакви очаквания. И то, ето е приказката. Да не тръгваме с големите чували. Абсолютно. Ние направо импулсивно, и гледай какво стана. Няма, цяла Европа запали. Абсолютно, да, наистина навсякъде ни гледат. Навсякъде. Дори вчера те разпозна една жена, не като Веско, а като участника от това, нали така беше? Да, така беше. Вчера бяхме с Ама няма повече с тебе на мола, няма да излизам с тебе, се снима повече. Излезнахме един път заедно на мола, 2 пъти, с него повече се снимат. О, Гетко, брате. Добре, радвам се, че приети тогава ми каза, прави каквото искаш, даде ми пълен карт бланш. Но най-важното, че много бързо се разпространи всичко това, като гледам колко хора имитират част от всичко от това, от сериалите, направо викам. Да, и аз не го очаквах, може би за това ти, както казва преди малко, че не трябва да имаш някакви очаквания за нещо, то се случва. Да, то става импулсивно, всичко е... Абсолютно. И така, приятели, това беше моя подкаст с Веско Риков Октопода. Очаквайте още неща от нас, в смисъл от сериала, той нова музика, нови неща. Абонирайте се за канала и... тук. Пожелавам на всички твои фенове, защото ти вече много имаш, повече от мене. Ах ти! Гледайте това страхотно предаване, Романо сериали, забавлявайте се, слушайте хубава музика, не казвам да е моята, може да е на Мегагруп, може да е на Бурето, на много колеги. Слушайте хубава музика, забавлявайте се и не мислете лошо за близките си. Не дърпайте чергата толкова силно към вас, защото ще я скъсате и няма да може да се завиете и с половината. Да, верно. Обичайте се и бъдете обичани. Това беше от нас.